Бабче! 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 Я погледни. Ама ти голям разбойник, бе! Ама ти си страшен! И аз сега го попрефърлете малко натам. Направи непрекъснат клип, не дай да спираш. Аз не спира. Така, стурва карчето. И аз вземи за това. Вземи сурвачката. Не отиде да ги вържиш ти, бе. Бабка, явиш. Така. Наказваше. Ще наказваше. Това му е, че дрънка. Ти сурвака ли бабите там на Опанец? То на първи са сурвака. На първи, ама ние сега. На първи ще идеме да видим да отива стил и... Така. Ма то се не спря. Гледай го. То се не спря. Мамале, мама. Така. Сега при баба Тяна. Излезли само от една позиция. Я отсурвай. Отсурвай я. Отсурвай я. Майка си е така да я би по гъбата, дай така. По гъбата с сурвачката. Оле. Оскуба я. Бабчо. Баби. Бабка. Бабка. Бабчо. Бабка. Бабка. Така. Анюта, вземи и това, ще си извади очите. Махни тази пръчка. Дръжи, защото... Много се мъчат. Дадат ти нещо таман. Да, Попадаш и как ти го взема. Каза е напънал като какво беше, като... Много занимателен. Да. Махни вече тази пръчка така. Явиш шето. Шаренко. Не. Умръсно. Ма всичко да лапаме. Тя може да има по-чувствителен. Не дей, Муйсно. Бабчо. Само това може да ти е баби. Да, покажем как се смеем ние. Нещо взе с твърди ми се струва. Ама не дай така го натиска. Не дай ще зачерви. Гледай се едно е някаква кукла така. Дърпай, баба, дърпай. Пусния. Все едно е някаква кукла. Засмева. Мале. Айде, спирам.